Yavasoft разработва собствени хардуерни решения като част от развойния си център. Стремим се към иновации от качествен и комбинативен характер за повишаване на конкурентоспособността ни. Западните пазари са нашия основен приоритет. Имаме дългогодишен опит в полето на производството и сме част от българската история в хардуерния свят. Разполагаме със сериозна компетенция в областта на специфичните софтуерни решения за устройства с фискална памет. Занимаваме се с разработката на системен софтуер за хардуерни платформи, произведени за специфични цели, за които няма готови решения. В това число може да включим дронове, 3D принтери, както и автомобилен хардуер. Материята е комплексна, но ние имаме решение. Сканираме и индексираме всякакви документи, нови или стари, малки или големи. Имаме ноу-хауто как да сканираме и безопасно да индексираме сканираните масиви с достатъчно дълбочина, за да покрием очакването на клиента. Не се плашим от стара или скъсана хартия, не се плашим от много прах. Напротив, ние имаме за цел да вкараме старите архиви в 21 век и да осигурим дългосрочен живот. Yavasoft е комплексна компания за комплексни области. Ние създаваме новости в технологичния свят.